Здравейте отново, аз съм Кристиян, а вие в момента сте с Христомания. Днешната тема, която ще разгледаме, се нарича трайност и ефективност на Божието Слово и Неговите обещания. Това засяга не само християните, но преди това ще ви помоля да се настаните удобно, да лайквате и да споделяте това видео, защото така помагате не само на мен и на каналът ми, но и да се разгради Божието царство, което е най-важното. Днес на гости ми е моят обичан пастор Димчо Славчев. Здравей! Здравей! Много се радвам, че прие поканата ми да участваш в моя подкаст. Благодаря ти, че си тук. За мен е привилегия. И аз се радвам за това, че съм гост в това предаване. Много готино. С няколко думи би се представил на хората, които не те познават. Аз съм Димчо Славчев. Пастир съм от 21 година, когато бех ръкоположен от Теодор Опренов. Основахме тази църква 2006 година. От тогава започнахме в квартал Каваклия да служиме. Много хубаво. Какво мислиш за Божието Слово, според теб? Какво е Божието Слово? Божието Слово е вечно и непроменимо и човек си заслужава да се довери и да отдаде сърцето си, да бъде посадено Словото на Бог в него. Много интересно. Божието Слово е много интересно. Аз, когато съм четял Библията, винаги съм се натъквал на много интересни неща, но за хората, които не разбират, в него има много противоречия, които може да бъдат и видни. Как би ги обяснил всъщност? Библията има ли всъщност противоречия? Има привидни противоречия. Например, Библията казва, ако не намразиш майка си, баща си, а още и собствения си живот, не можеш да бъдеш мой ученик. Но това не означава да намразиш себе си, а да изглежда така сякаш се мразиш. Това не е буквално. Това е, че Бог трябва да бъде на първо място и след това вече своя живот, майка ти, баща ти и така нататък. Много интересно. В Библията има и много други противоречия, наистина, но обяснени по този начин, наистина някак си се добива тази логика. Божието Слово за мен наистина дава живот. От това, което аз съм научил, че Божието Слово за човекът може да го приемем като наръчник за християнина. Аз поне така го виждам. Ти какво би казал? Какво е за теб Божието Слово? Божието Слово е, както така ме подсказа, обадих се по радиото и имаше там един интересен въпрос и аз се обадих по радиото и водещия ми каза, за теб Библията настолна книга ли е? И това на мен ми стана интересно и ме грабна, че наистина Библията за нас, за християните е настолна книга, от която се ръководим какво да мислим, какво да правим, защото тя е пътеводител, тя е компас, как да отидеме при Бога. Човека загуби присъствието на Бог и с помощта на Библията ние може да намерим обратно пътя за дома. Добре, това много ми хареса. Наистина е интересна теория. Интересно се разглежда. Божиите обещания, смисъл тяхната трайност и ефективност. Смисъл Божиите обещания за Бога, те всъщност кого включват? Само християните ли включват? Какво трябва да направим, за да участваме в тези Божии обещания всъщност? Божиите обещания са над 33 000 обещания. За всеки ден от годината се падат по 3 обещания. Това дори аз не го знаех. Божиите обещания, ако се хванеш за тях, Бог не е човек да лъже, нито човешки син да се разкае. Той говори и няма ли да го тури в действие. Той казва няма ли да го направи. Така че може да се довериш
Защото Божите обещания са да, колкото много и да са за Божия слава чрез нас. Но в смисъл Божиите обещания нима не са като някаква вид, как да се изразя, като уловка, примерно, ако направиш това и това, ти ще бъдеш благословен. Така ли работи Бог? Ако направиш това и това, ще бъдеш благословен. Mm-hmm. Това имам предвид, да. Божите обещания имат условия. Да, точно условия. И ако вървиш според условията, ти ще бъдеш благословен. Интересно. Защо действа Бог така? Защото Божията воля е непогрешима за всеки един човек. Човешката воля е пълна с грешки, проба грешка, но Бог никога не греши. Затова Неговите обещания са Неговата любов към нас и най-големото му обещание е да изпрати своя син, който умря за нас. И това е в Битие 3.15, когато сбърка Адам и Ева, когато се провали и разруши завета си с Бога, той не се отказа от него, но му даде обещание, че ще изпрати Спасител, който ще бъде Спасител за целия свят. И това е най-голямото му обещание. Да, това е наистина много яко, много здраво. Божиите обещания наистина служат за, както ти го каза, за човека като цяло и за християнинът, но ти имаш ли любим стих от Библията, от Божието Слово всъщност? И защо? В смисъл, защо ти е любим? Ако имаш любим стих всъщност. В началото на моето християнство имах любими стихове, но в процеса на живота ми като християнин станаха много любими и всеки път, когато имам любими стихове, то е в пътя, в който се намирам и нуждата, която Бог има да разреши. Например, в 23-я псалом: Господ е пастир мой, няма да остана в нужда, на зелени пазби ще ме успокоява, при тихи води ме завежда. Освежава душата ми. Води ме през прави пътеки заради името си, за да настани името си в моето сърце. И това дойде като откровение за мене. И има така много откровения, които Бог ми е дал, които са перефразирани и добавят духовна истина, която е пътеводител в моето християнство. А Божиите обещания имат ли някакъв времеви диапазон, някаква трайност, смисъл? Те вечни ли са? Определено са вечни и неизменими, както самия Бог. Тоест не се променят? Не. И ние участваме в Божиите обещания по какъв начин? Как всъщност ние участваме в Божиите обещания? Божиите обещания участваме, когато приемем Исус Христос за наш Господ и Спасител. В Йоанна 1.12 се казва: а на ония, които го приеха, даде право да станат Божи чада. И когато станеш Божие дете, всички обещания са валидни за тебе чрез Исус Христос, който е син, и ние чрез сина ставаме синове. И в Евреи казва, че сина прави синове. В какъв смисъл? Божия син в Евреи 2 глава ни казва, че Божия син, който привежда много синове в слава. Самия син, който още при реката Йордан получи правото да стане човешкия син, тогава отец му каза: ето, това е моя възлюбен син, в когото е моето благоволение. И когато се явява на планината на преображението, там се казва: него слушайте. Интересно е, че той
става син и когато ние слушаме сина, той може да ни приведе като синове на Бога. Това има ли нещо общо с създаването на нови християни? Това има ли нещо общо с това? В смисъл това обещание? В смисъл, участвайки в това обещание, това ми хрумва просто на момента, затова те питам. Всъщност този стих, който го прочете, нали, току-що и го разискваме, всъщност този стих може ли да бъде погледнат от тази гледна точка? Когато ти всъщност осъзнаеш това откровение, ти всъщност можеш ли да привеждаш и да създаваш нови християни? Аз да създавам нови християни? Индивидуално е смисъл. Питам. Като цяло. Принципно, моята дарба е да правя ученици едно към едно. Така че способността, която Бог дава чрез дарбите, които ги раздава на своите деца, може да доведеш някой да стане син на Бога, като наблюдава личния ми пример и любовта ми към Словото. Аз съм го виждал това в моето следване, как любовта ми към Словото се пренася в оня, който наблюдава мен. Това е много готино да запалиш някой, смисъл да тръгне по този път. Наистина, като по-малък, аз съм ходил на... Имаше такива неделни училища, нали, смисъл, и едни от ръководителите ни казваха, че всъщност Божият характер се крие в Божието Слово. Тогава не го разбирах, наистина, но с времето всъщност го усетих. Това, което е Бог и Неговата всъщност е това, което пише в Библията. Това много ме зарежда и си дадох сметка, нали, след това, и ти си ми го казвал много пъти, че опознавайки Библията повече и четейки я и преминавайки през нея, ти всъщност осъзнаваш и започваш да разбираш все повече Бог, Неговото намерение и промисъл за света. Би ли казал повече нещо, това смисъл на хората, да го обясниш? Как всъщност, четейки Библията, ти можеш да опознаеш Бог? Аз го разбирам, но съм сигурен, че доста от хората не биха го проумяли. Как би го обяснил? Да опознаеш Бог е част от Божия план за всеки един човек. Бог преследва всеки един човек с Неговата любов. И това, през което преминава човек, събитията, през които преминава, нещата, които му се случват, хората, с които се сблъсква, е с цел да го доведе до себе си. Но много е важно да четеш Библията всеки ден. Извинявай, че те прекъснах. Има ли правилен начин на четене на Библията? В смисъл, какви са начините да четеш Библията по правилния начин? Има ли някаква формула всъщност? Значи, ако трябва да се каже формулата е от Битие до Откровение да четеш от кора до кора. След това има текстове, които ги изучаваш, за да може да се срещнеш с Бога и да ти говори по специален начин. Има опознавателни стихове за самия Бог и трябва да ги изучаваш. И аз си ги отделям такива стихове, за да се пасажи, за да изучавам Библията и да опознавам Бог повече и повече. Всъщност, сега като се замислих, си давам сметка от колко неприятности Библията ме е спасявала, като се замислям сега. Защото имало моменти, нали, четя си аз Библията, нали, вкъщи и съвсем спокойно и така. И в един момент си мисля някакви неща. И, нали, точно преди да сбъркам нещо, да направя нещо пагубно, нали, смисъл. И чета, и точно на едно място се появява някакъв стих, който ми подсказва всъщност какво да направя. Бог наистина говори чрез Словото си. Това е много важно. Наистина много пъти съм се избавил от такива бели, когато четя Божието Слово. Наистина е много важно за нашето изграждане. Някак си се научих, че същността на Бог е Неговото Слово. Дадох си равносметка, че Той по този начин общува с нас, спира ни като един родител, забранява ни да правим някакви неща, показва ни всъщност къде са ни грешките и всъщност така израстваме. Давам си сметка, че... имам един въпрос. След това се замислям. Добре, след като Ева и Адам
са общували с Бога, нали, лице в лице, нали, това в периода на невинността, нали, преди да се грешат. Всъщност, как се грешиха? Като самият той им е говорил, нали, лице в лице и им е казвал няколко пъти за забраната да не гледат към това дърво, да не отхапват от дървото на доброто и злото. Какво според теб ги подтикна към това да се грешат? По-скоро смятам, че ги подтикна любопитството. Любопитството какво е да се отделиш от Бога и да имаш своя воля извън волята на Бог. Защото е интересно това, което дявола, влизайки в змията, като най-хитро от всички полски зверове, каза на жената: вярно ли, че не трябва да ядете от всяко дърво в градината? Накара да се усъмни в Бог, в думите на Бог. И вкара финно забраненото дърво. Като каза всяко дърво, което Бог не каза всяко дърво да не ядат, а само от едно да не ядат. И така финно вкара в ума и забраненото дърво. И когато вече обекта на нейните мисли беше забраненото дърво, Бог ни каза да не ядеме от него, защото в деня, когато ядеме, непременно ще умреме. Не, няма да умрете. Ще станете като Бога. И мисля, че точно това любопитството на Ева да знае това дърво, което е дърво желателно, за да дава знание, това я доведе до това да сбърка и да вземе от плода и да яде. И след това даде и на мъжа си да яде, и той яде с нея, и им се отвориха очите и така нарушиха завета на Бог. И те умряха. И всъщност Библията съществува, за да върне човека при Бога. Това е много яко. Защото има много епохи и диспенсации, довели всъщност до идването на Исус Христос. И частица от тези обещания всъщност служат за това. За да може човекът да се върне обратно при Бога. Много от обещанията всъщност са свързани с идването на Христос. Нали? И от Стария завет, и от Новия завет. Всъщност много хора се чудят дали всъщност има разлика между Новият и Стария завет. Ти какво би казал? Разликата между Стария и Новия завет е, че Стария завет, заветите са, Бог ги е правил с хора, докато Новия завет е направен с Сина, демек, част от Троицата, Отец, Син и Святи Дух. Бог направи завет с самия себе си. Не съм се замислял. Това е разликата. Добре, обаче Стария завет по-малко маловажен ли е от Новия завет? Не може да кажем, че е по-маловажен, защото трябвало да има Стар завет, трябвало да има завети с хора, преди да дойде да направи с Сина. Защото Стария завет явява видимата форма на онова, което сега е скрита. Както, например, може да кажем скинията, която е палатката на Мойсей, която я направи. Когато Бог му се яви на планината Синай, той му каза: внимавай да направиш всичко по образа, който ти бе показан на планината. Така че това, което включва Стария завет, е видимата форма на християнството, докато Новия завет е невидимата част, защото Исус влезна в света светих, който е на небесата, самия образ на скинията, докато Мойсей направи макет долу на земята, това, което е било същината на небето. Така че това е разликата. Видимата част, за да знаеме къде Исус е влязал на небето, ние го виждаме сега в света светих, когато свещеници са влизали да отслужат. И затова
не е маловажен, но е много важен. Някъде съм чел, ти ме подсети, първосвещеника влизаше веднъж годишно в Светая Светих. Защо е било така? Първосвещеника е влизал веднъж годината, защото пътя за светилището не е бил открит, докато е стояла само първата част. Постоянно са извършвали богослуженията в първата част, която се нарича святото място, а във втората веднъж в годината. Когато Исус дойде и се принесе като истинското агне, който носи греха на света, раздра завесата и вече отвори пътя за Божието присъствие абсолютно за всеки човек. Затова, който приеме Исус Христос, той влиза в Божието присъствие и става свещеник на Господа. Затова и може да се моли за другите. Тоест, Новия завет може да бъде продължение на Стария завет. Те са някакси взаимно свързани от това, което чух и разбрах. Добре, и още нещо. Божието Слово всъщност ни разкрива истинската ни идентичност и цел. Това е много яко. Това е много яко. Наистина. Аз съм направил като треснат от камион. Наистина това за мен дойде малко така. Много информация ми дойде. Всъщност, искам да те питам още нещо. Главната цел на Божието Слово каква е? Главната цел. Каква е Божието Слово? Защо съществува Божието Слово? Божието Слово съществува, за да може да ни вдъхнови. Скоро Бог ми го откри това. Когато Адам беше сътворен, Бог вдъхна в него жизнено дихание и човека стана жива душа. Но след това виждаме, че това вдъхновение той го загуби, след като наруши завета си с Бог, като яде от забраненото дърво. Той загуби своето вдъхновение. И за да може Бог да възвърне вдъхновението си към съгрешилото човечество, трябвало да минат 1600 години и да се появи Библията в този вид, който ние виждаме. И един стих открива тази истина. Цялото писание от Битие до Откровение е боговдъхновено и полезно за поука, за изобречение, за поправление, за наставление в правдата, за да бъде Божия човек усъвършенствуван съвършенно за всяко добро дело. Така че Библията е предназначена да ни върне онова вдъхновение, което Адам е имал преди да е съгрешил. Затова вярвам, че Библията ни е дадена. Затова е толкова специална за всеки един човек. Но той се е провалил. Адам. Определено. Божието Слово, аз много често, когато четя Божието Слово, много често под емоция го чета. Това правилно ли е според теб? В смисъл да го чета под някаква емоция. Значи не е правилно да четеш под емоция, защото не винаги ще имаш тая емоция. Така ли? Няма да имаш тая емоция. Трябва да имаш редовно четене на Библията всеки ден. Това е малко сложно. Не трябва да те се притесняваш, ако това не се случва, защото има сезони, през които преминава човек, и ако не разпознаеш сезона, през който преминаваш, че има понякога сухи периоди, в които почти не пипаш Библията. Добре, и се чудиш защо. Добре, това лошо ли е? Смисъл, защо? Какво му е лошо това? Смисъл ти да си запален под емоцията и да четеш Божието Слово? Какво лошо има в това? Не е лошо да имаш емоция, и защото тогава става много, много по-яко. Аз съм го преживявал това нещо. Но когато я няма, ти не може да бъдеш задвижен да четеш. От какво може да бъдеш задвижен? Ако не си посветен да четеш Библията и чакаш емоция, това означава от емоция на емоция
само ще четеш, а това е прескачане, което може да е дълъг период от една емоция до друга. Окей. Добре. Много пъти съм гледал онлайн проповеди и в принцип много не обичам, нали? Но не винаги имам време пък да ходя на църква. Съжалявам. Исках да те питам, много често в тия онлайн проповеди се казва, че в Словото има много скрити тайни. Защо има тайни и защо са скрити? Това те питам. Тайните са скрити за уния, които искат да намерят тайни неща. И тайните неща са за зрелите, които могат да копаят чрез размишления. И аз достигнах до разбирането, че размишленията са сондиране, да сондираш в Библията. И обичам, като го казваш. Когато ти сондираш, понеже има големи дълбочини на Библията, и за месеци наред, ако оставиш тази сонда непрекъснато да размишляваш, в един момент достигаш до откровение, достигаш до златното гърне, всъщност, до това откровение, което си целял. Например, аз веднъж размишлявах за просперитета дълго време и в един момент на работа дойде това откровение, аз започнах да пиша. Какво написа? Спомняш ли си? Доста отдавна е било и нахвърлих тия бележки в телефона ми. Сега, това, което мога да кажа за просперитета е, че хора, които ходят на църква само за да може да имат пари и не ги интересува истински Бог. Но отиват само за да им даде Бог. И когато нямат интерес да имат, или когато вече Бог им дава пари, те повече не ходят. Имат оправдание, имам работа и така нататък. Ходят от време на време на църква. Защо се получава така според теб? Защото човека е егоистичен и мисли единствено само за себе си. В началото Адам и Ева, това е откровение, искам да го споделя, когато си взе живота в своите ръце, той вече започна да има своя воля. За да може човека да се върне при Бога, трябва да се откаже от своята воля. И Исус каза, ако някой изгуби живота си заради мене, ще го намери, а който го намери, ще го изгуби. Малко са хората, които искат да изгубят своята воля за живота, за да намерят Божията воля в Исусовата воля. Това е много интересно, обаче не го разбрах. Как ще намериш живота си, като го изгубиш? Сега, мога да го кажа през притчата за блудния син. Един баща е имал двама сина, и по-малкият син в един момент решил да напусне бащиния дом и каза: тате, дай ми дела, който ми се пада. И баща му даде дела, той отиде и похарчи всичко, което имаше. И когато похарчи всичко, което имаше, и стигна дъното, тогава се сети да дойде при баща си. Колко наемници имат излишък от хляб, а пък аз от глад умирам. Така че, когато човек има много неща и разполага и е радостен и въобще нищо не го притеснява, не търси Господа. Когато опре ножа до кокала и ти липсват пари, или ти липсва здраве, или по някакъв начин
закъсаш или спукаш гума в живота си, тогава вече търсиш Господи. Когато намериш познание за Бога, тогава Той ти дава опитност. И в 61 глава на Исаия казва: ще им дам венец вместо пепел, миро на радост вместо плач, облекло на хваление вместо унил дух. Нужно е този живот да бъде по някакъв начин разрушен, за да вкусиш от Господа. Вкусете и вижте, че аз съм благ. И кога вкусваш от Господа, че е благ? Когато си долу ниско. Човека, който опитал Бог долу ниско, той намира познание за Бога и се отказва от своя живот. Трябва да има лична опитност и среща с Бога, за да мога да се откажеш от своята си воля. Тоест, трябва да си тотал щета, за да може да се случат нещата. Венец вместо пепел. Значи, трябва да бъде изпепелен живота ти, за да може да имаш, да Бог да ти даде венец. Значи, моите мисли, казва Бог, не са като вашите мисли. Моите пътища по-високи. Между нашите мисли и Божите мисли е както изток и запад. Толкова е отдалечено. Бог наистина има интересно мислене за нещата. Това боли, наистина. Колко видове тълкования има на Божието Слово? Значи, Библията се тълкува, има 5 вида или 5 вида тълкование на Библията. Не повече. 5. Значи, това е открито за сега. Няколко може да цитирам. Да, разкажи ми малко повече за тях, за всеки един. Значи, има литературно тълкование на Библията. Всяка една думичка е от значение какво означава. Има богословско тълкование на Библията. Трябва текста да каже онова, което има да каже. Текста трябва да ти подскаже. Не трябва лично да добавиш нещо. Трябва самата Библия да тълкува самата себе си. Без да четеш тълкование на Библията с помощта на Библията. Това е Святия Дух е изтълкувал Библията. И трябва да намериш Святия Дух как е изтълкувал Библията. И затова са ни учили, че текстът е цар. Текстът трябва да ти каже, без ти да насилваш текста да каже нещо, което ти искаш да кажеш. Дай пример за този вид тълкуване. Тоест, сама себе си цитира Библията. Тоест, ти четеш един пасаж и този пасаж отговаря с друг стих. Това ли ми казваш? Дай пример. Да речем 3.16 на 2 Тимотеево послание. Четеме: цялото писание е боговдъхновено и полезно за поука, изобличение, поправление, наставление в правдата. Защо трябва да е боговдъхновено Словото? Защо цялото писание е боговдъхновено? Вдъхновено от Бог. Поне така. Вдъхновено от Бог. Така. В Второзаконие, в Откровение е записано: не трябва да се добави и не трябва да се отнеме от Библията. Значи, Библията се състои от 66 книги. 39 е Стари завет, 27 е Новия завет. Как са събирали Библията? Това е интересно за мен, когато го научих. На събори, когато са се събирали в ранните векове, за да дадат на хората път и посока към Бога, трябваше да съберат книгите от... Кои книги са боговдъхновени? Кои книги са боговдъхновени? И те са събирали, взимали се по една книга и са я живяли, са се стремяли да живеят по нея. И ако усетят, че това ги вдъхновява от Бог, те избират тая книга. Проба грешка. И така са събрали
27 книги От Новия Завет. от Новия Завет. Добре, а второто тълкование? Значи буквалното тълкование. Каквото пише, това е смисъл. Да нямаш други богове, освен мене. Какво означава това? Да нямаш други богове. Да нямаш някой, който да почиташ освен Бог. В буквален смисъл, окей, това го разбрах. Другите... Историческото тълкование е в дадена история, например в първи век, са си миели краката. То и до ден да си май си миели краката. Значи, при тях е било обичайно слугата, когато идва някой гост в дома, слугата трябва да мие нозете на самия гост. И Исус изми нозете на учениците, като използва историческия момент, който е имало този обичай да си мият нозете, и показа какво унижение е за него да приеме кръста като своя съдба. С каква цел това нещо го е направил? В смисъл, защо им изми краката? Какво е искал да покаже? С това искаше да покаже на учениците какво му е струвало на Исус да отиде на кръста. Унижение. Унижение. И той изми нозете на рибарите. Като знаеме, че Исус е царят на царете, да умие нозете на едни бедни рибари. Меко казано, да, унизително е, да, меко казано, да. Все едно, че президента да умие нозете на чистачката. Да, добих някаква представа. Добре. Историческото тълкуване, т.е. влага символика за времето си. Това ли казваш? Значи, иска да представи Исус картина чрез исторически момент миене на нозете, да представи картина какво означава за него. Това е историческо тълкование. Значи, ние не трябва да преместваме историята, в историята, че си мият нозете в първи век, да вземем и ние да си миеме нозете. Това е там и тогава, но сега да го преместиме тук и сега... Не е нужно. Не е нужно. Това е по същия начин, както за братките. Сега можеш ли да накараш млади хора, млади момичета да се сложат за братки? По смъртност не можеш да го направиш със сигурност, най-малкото, че изядеш малко бой. Затова и Павел казва, ние нямаме обичай да спориме, нито Божиите църкви. Нали? И казва, покривало на жената е косата. Покривало на жената е косата. А други казват, трябва да се забрадиш заради власт от ангелите. Нали? Трябва да се различават мъжете и жените. Да, тук вече опираме до други неща, нали? Смисъл, до това е пак исторически момент. Добре. Другите вид тълкуване? Географски. Това не съм го чувал, между другото. За богословски съм чувал, но за географският сега за пръв път чувам. Географско тълкование на Библията според местността. Например, евреите са живяли в много плодородна земя. Okay. И Бог им е дал плодородна земя. Така че обещанията, които Бог им даде, че ще имат благословение, Бог ги заведе на географско място, където да им даде това благословение.
Окей. В смисъл, аз това някакси не мога да го разбера. Какво ще има географията с самото писание? В смисъл, на какво ни учи? Аз някакси не мога да го разбера. Наистина. Значи, за евреите обещаната земя е много важна. И в Стария Завет благословенията са били видими и за да разберат, че Бог ги благославя, те трябваше да имат богатства. Добре, някакси започнах да асимилирам. Затова в Стария Завет благословенията са видими, докато в Новия Завет са невидими. Ценности. Да, в духовни ценности. Добре, харесва ми. Значи литературен, богословски, исторически, географски и петия? Петия не мога да се сетя сега, но пет казах, но сега не мога да се сетя петия. Вид тълкование. Стана ми интересно просто, защото ето аз географския вид не съм го чувал в интерес на истината, за първ път го чувам. Интересно ми стана. Аз лично мога да кажа нещо, че прави ми впечатление в началото, още от самото битие, всичко всъщност стана чрез Словото. Тоест Бог сътвори всичко и всеки чрез Словото. Това е много, много яко. Смисъл да кажеш нещо и то да се случи. Важи ли за християните? За човека като цяло? Да кажеш и да стане. Да. Това ми навява на ума, сега докато мисля, че много е важно това, което казваш. Защото се казва, езика кости нема, а кости троши. Езика създава реалности. Създава реалности. Не може да каже човека, аз ще умра и това да не стане. Това е като едно себе проклинане. Okay. И аз познавам знам за много случаи, които хора са си пожелавали нещо и това наистина е ставало. Но само в отрицателен аспект ли е смисъл? Не, разбира се, защото Давид казва, аз няма да умра, но ще живея и ще разказвам делата на Господа. Така че трябва да изповядваме онова, което е записано в Словото и то ще ни се случва. Например, както Исус учеше учениците, ако кажете на тая планина вдигни се и хвърли се в морето, тя ще ви послуша. Когато го кажеме под вдъхновението на Святия Дух. Много интересно. Значи ние всъщност можем да управляваме живота си, като се уричаме. Тоест думите ни имат власт над живота и решенията ни. Сега, ако трябва да съм по-точен, Святия Дух, който идва върху нас заради вярата ни в Христовото дело, когато повярваме в Исус Христос, Святия Дух идва в нашето сърце и когато ние четеме Божието Слово, Святия Дух идва когато ние имаме слово в сърцето си. Както Давид казва, сърцето си опазих словото ти, за да не ти съгрешавам. И когато имаме слово, което ние четеме всеки ден и го изучаваме, Святия Дух идва и ни вдъхновява. И затова аз веднъж, когато се подготвях за проповед, в един момент уповавах на собствените си знания и размишления. Обаче беше много дълъг пътя и трябваше ми много време. Но след това усетих вдъхновението на Святия Дух и стана много бързо, просто за секунди, дойдоха всички стихове по водителството на Духа. Защото се казва, че меч на Духа, който е Божието Слово. Така че трябва да разчитаме на Святия Дух, Той да ни насочва
в определени стихове и така да имаме сила да живееме за Него. Вау! Наистина много хубави неща чух и научих нещо ново. Надявам се и за вас това нещо да беше полезно. Аз научих нови неща, надявам се и вие да сте научили нови неща. Благодаря ти за тази среща, благодаря ти за това, че дойде като мой гост и най-важното, че ми разреши всъщност да правя подкастове в тази църква. Това значи много за мен. Наистина радвам се, че нашият пастор е толкова широко скроен и готов за новости. Димчо Славчев ми беше на гости, аз съм Кристиян Иванов, а това е Христомания. Абонирайте се и ни гледайте и споделяйте видеята, за да ви излизат по-често. Това беше всичко от мен.